Здравейте, приятели, това е KG отново с поредното предаване от Форекс уроците. Искам да обърна внимание на нещо, което е много специфично. Както виждате, сега не сме на Форекс даже. Ние сме на Dow Jones на 4 часа периода. Принципите, за които говорим, са валидни за всеки пазар. По принцип, ние говорим само за Форекс. Аз искам да ви покажа, че принципите, с които ние се занимаваме тук, са валидни за всеки пазар. Всяко нещо, което може да се сложи на чарт, се подлага на същите принципи. И от предишните уроци, който е внимавал, може би се сеща или вижда тук някои от нещата, за които ние говорихме. И по принцип, най-вече сега искам да ви покажа този бар, който ние говорихме за него, който се казва Pin Bar, или както им казват в щат Пинокио бар, понеже като носа на Пинокио лъжи, отива нагоре, а след това се връща надолу и сменя посоката на цената. Ето го, това е Pin Bar. Също искам да забележите, че този Pin Bar, основата на този Pin Bar лежи на цената, която е 8000. Ние в момента сме в Dow Jones. 8100, извинете, 8100. И вижте какво става в следващите 4 часа. След този период, след закварянето на този Пинокио бар, вижте, цената не само, че преминава основата на този бар, но дори има и нещо друго, което се казва gap. Сега gap означава, че има разстояние от затварянето на този бар и отварянето на другия бар. И тук разстоянието е клоуза на този бар е 8131, а отварянето на този другия бар е отварянето е 8111, значи от 8131, 8111, значи имаме 20 пункта gap. Формирането на такива барове е просто 90% 90 до 95% от случаите е предсказуемо какво ще стане. Предишния бар, ако виждате, това е също на 4 часа. Вижте какво става. Пак по същия начин, rejection на тая цена и същото нещо, което очакваме. Цената преминава края на този бар и поне със сигурност ще надхвърли нивото на този предишния бар, който ние виждаме. Виждаме даже, че го надхвърли с височината на този бар е 67, а височината на този е височината на този е 59, а височината на този бар е 90, с 40 точки го надхвърля. Другото нещо, което искам да видите, че аз съм сложил две нива. Едното е 8100, другото е 8000. А това в момента го правя, когато го правя, аз го правя лайв. Вие може да видите тук горе Dow Jones 4 часа и тук може да видите деня. Това е 20. Когато вие го гледате, при вас може да е 21. Сега в момента е 8.58 сутринта на 20. И както виждате, цената се движи и това е лайв. Ако аз бях дал алърт на 4 часа по-рано, преди да се отвори този бар, аз ще да дам алърт за продажба на 81.22 и покупка долу
Вижте, когато ние правим трейдинг на такава малка на 4 часа или на 1 час или на 30 минути, ние не може да очакваме голям преход. Или даже да го очакваме, ние трябва да вземем профит, да се вземем пари първо, бързо, колкото може по-бързо и след това, ако имаме втори лот, да продължим и да го изчакаме, за да стигне до по-долно ниво. На първото място, което аз ще да спра, е този бар и в основата на този бар. Началото и в основата. Основата на този бар е 87,58. Значи аз щях да сложа sell order на 81,22 и щях да купя на 80,88. Някой може да каже, това не е много. Нали, това е на разстоянието, предвиждането на цената е много малко. Да, обаче е сигурно, понеже аз виждам, че тук ще има сапорт на цената, понеже виждам този бар low, този бар low, този бар low, този бар high, този бар high и тук ако погледнете, тези два бара, този големия и този червения, са на едно и също ниво. Значи цената със сигурност ще има колебание в тази точка. И този принцип, за който ние говорим, може да го прилагате във всяки карт, във всички чартс, на всякакви цени, няма значение къде сте. Сега просто ще това отнема известно време, за да се научи визуално и за да може да стане нещо, което е обикновено за вас. И като погледнете още картата и да го виждате, аз ще направя няколко тук разделения с този ректангъл, за да видим ние как цената реагира на тези места. Сега, както виждате, значи точно по този начин виждате как има преход на цената, или каквото се казва flips, price flips. Цената се движи, тук тая 8000 действа като resistance. След това има flip от тая страна на 8000 и 8000 действа като support. След това виждаме, че има флип от долната страна. Преместя това квадрат тук. И виждаме, че 8000 действа като резистанс. И след това има друг флип. И виждаме, че 8000 действа като сапорт. Не може да отидем назад колкото искаме. И виждаме тези две нива пак отново как действат. Тук действа като 8100 действа като resistance, 8000 действа като resistance, 8000 един бар support, support и това е основата на пазара, това е основата на цената. Всичко е, както виждате, аз не ви обяснявам някакви сложни модели. Всичко е доста просто. Ние виждаме, че ако ние може да разпознаваме тези нива, след това е лесно да се отгадне къде цената ще отиде. Сега, например, цената е пробила този сапорт на 8100,
най-вероятно е, когато се върне обратно при 8100 да има резистанс. Тук има малка подробност, че има гяп. Гяпа в Forex се запълва много бързо, в сток маркет се запълва малко по-бавно, но със сигурност тая цена ще се върне да запълни гяпа. Както и да е, нашето време изтича. В момента това, което се дава, YouTube дава да слагаме видеото. Надявам се, че това е било за вас нещо, което е полезно. Оставете вашите коментари в сайта minfin.com и успешен трейдинг!